Здравейте, почитатели на котките! В момента Оранжка е в ръцете ми и е много непослушен. Сега се опитваме да го култивираме, но той не иска. Той не иска да го култивираме, но ще опитаме сега. Ще го видим колко време ще може да издържи ето така в ръцете ми. За сега крутува, но ще видим колко време ще крутува. Това, че за сега крутува, няма никакви гаранции, че ще окряка до заветните 2 минути, когато е длъжен да бъде актьор. Сега да видим тук. Ще гледа ли напред? Ето, не иска. Не иска сега, тук иска да избяга. Обаче аз го държа яко. И сега тук много жестоко иска да сега е непослушко. Айде, крутувай сега. Още маничко. Сега леко се е закрутил. И сега вече ще ви кажем довиждане, почитатели!